Празникът, в който Господ Исус Христос е влезъл в водите на река Йордан и е приел своето кръщение от Йоан Предтечата, от Йоан Кръстителя, Йоан, който подготви всички човеци на този свят за идването на Христос. Не случайно взех и избрах днес да излезе с този кръст, заедно всички заедно да се помолим и да осветим водата за всички, за здравето ни, за спасението ни. Защото този кръст е от 1891 година и е носител на традициите в църквата. Пожелавам ви наистина това, което вие вече втора година поред правите, да се превърне в много истинска и много дълга традиция. И както от църквата умее да съхранява своите традиции, така вие да се умеете да правите традициите си на вашите деца, на вашите внуци, на вашите правнуци. И много повече да се приумножават тези хора, които в днешния ден ще съберат сили, смелост и най-вече вяра. Защото вие, ако нямахте вяра, нямаше никой от вас да е тук, за да прекрачват водите на реката в нашия град. Изключително съм впечатлен от мъжеството, което вие проявихте за пореден път. Изключително съм впечатлен от единството, което проявихте. Защото в днешно време, ще ме простите за многото думи, но искам да ги споделя тия неща с вас, в днешно време рядко и с много трудности се събираме двама или трима в едно общо дело. Само Господ Исус Христос събира повече от двама и трима, но вие доказахте, че без инициативата, без подпомагането на никой, на нито една институция, на нито една организация, вие, като истински християни, се събрахте в името на Господ Исус Христос и не само за вашето здраве и благословение, за здравето и благословението на целия град, влезахте с достоинство, с чест да извадите светия кръст от водата.